السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям неговия последовател Хазрат Талал бин Рафи бин Зухри беше един последовател. Той беше от Медина ансари. Той беше от тези късметливи хора, които в битката Бадър и в Ухуд участваха. И Бог много му е дал децата. В една традиция пише, че Муаз бин Рафа той разказва от своя баща, че аз от моя брат Хазрат Халад бин Рафе с него и с пророка саллаллаху алейхи ва саллям се качвайки на една много слаба камила, отидохме към битката Бадър. Когато пристигнахме където мястото Гриб, което е близо до Роха, и нашата камила седна. И аз се молих, че о Бог, ние се молим на теб, че ако ще се върнем към Медина, тогава ще колим тази камила. И ние бяхме в такава положение, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той минава до нас и той пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на нас, че какво стана с вас двама. Ние разказахме цялата ситуация и пророк саллаллаху алейхи ва саллям той спира при нас и каза, и той сложи и от устата си и във водата, и той сложи тази вода в устата на камила и на главата и на шията и на гърба и на неговия тяло. Пророк със сложи тази вода и се моли, че о Бога, че се качва и на Рафе и Халад на тази камила и помага на тях. И така пророк съслам отиде и ние също минахме с него, докато че ние на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че той пристигнахме на него в мястото Мансаб и нашата камила беше най-напред от целия караван. И това беше заради тази молитва, която пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли. И чрез молитвата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям камилата стана по-здрава. Така вървихме, докато пристигнахме до мястото Бадър. И когато се върнахме, когато пристигнахме до мястото Мусалла, и камилата пак седна.
тогава моя брат се коли тази камила и така раздели това место и в хората. Това место дадохме на хората. Той се молиха, че ако сте пристигнем това, тази камила ще колим, то те изпълниха своите думи. За един последовател, Хазрат Харса бин Сурака, беше неговото име. Той почина през 2 хиджри в битката Бадър. Неговия баща и майка Умайя бин Назар. Тия беше Умайя бин Назар беше лейла на Хазрат Анас бин Малик преди хиджра. Той при исляма с майка си и неговата баща беше починал. Пророка саллалаху алейхи ва саллям. Той и Хазрат Саиб бин Усман бин Мазум те Пророка саллалаху алейхи ва саллям ги прави събратия и те станаха събратия. То беше договор между тях. Абу Наим каза, че Хазрат Харса бин Сурака той отнасяше с много добър начин с майка си, че Пророка саллалаху алейхи ва саллям каза, че аз отидох в рая, там гледах на Харса. Хабан бин Арека в деня на битка той убива на вас и той стана мъченик. Той хвърли оръжие към него. Той пиеше вода и това оръжие се удари в шията му и така той стана мъченик. Хазрат Анас разияллаху та'ала каза, че Пророка саллалаху алейхи ва саллям той вървеше, че един ансари младо момче дойде при вас. Той каза на Пророка саллалаху алейхи ва саллям. На него Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че о Харса, как се събуди днес? Той каза, че така се събудих, че наистина вярвам с истинския начин в моя Бог. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, виж какво казваш? Защото всяко нещо има една истина. Това младо момче каза, че о моя Пророк саллалаху алейхи ва саллям, че моето сърце не отива към светските неща, аз цяла нощ се събуда и през деня се постя. И аз на моя Бог, който е велик, и гледам неговото място с очите си. Аз гледам хората в рая, че те се срещат там с един на друг. И гледам на онези хора, които в ада плачат. Пророка саллалаху алейхи ва саллям, че бъди тафард, ти си такъв човек, ти имаш такава сърце, където Бог е дал светлината за вярата. Тогава той каза, че моят Пророк саллалаху алейхи ва саллям се молите, че аз се стана мъченик. Тогава Пророк саллалаху алейхи ва саллям се моли за него. И в битката Бадър, когато извикаха онези хора, които яздиха на коне, тогава той излиза най-първо. Той беше първия човек, който стана мъченик. Той беше първия ансари, който стана мъченик в битката Бадър. Харса, когато стана мъченик, когато неговата майка знае, неговата майка Рубайя отиде при Пророка саллалаху алейхи ва саллям и каза, че вие знаете, че аз колко обичах на Харса, моя син. Той много служише на мен. Ако той е в рая, тогава аз ще имам търпение. Ако не е така, тогава Бог знае, че какво ще правя. Пророка саллалаху алейхи ва саллям каза, о майка на Харса, няма един рая и много рая. И Харса е в най-хубавия рая, Джаннатул Фирдаус. И тогава тя каза, че аз ще имам търпение, наистина. В друга традиция пише, че Пророка саллалаху алейхи ва саллям каза,
че Хаса ще бъде в най-хубавия рай. Тогава неговата майка се върна в такава положение, че тя имаше усмихва и хунскаше и казваше, че о, Хаса, ти си много добър. В битката Бадър Бог, че много глави на неверниците бяха убити и Бог дал воени на мусулманите, които участваха в битката Бадър. И Бог каза за онези хора, които участваха в битката Бадър от мусулманите, каза, че каквото ще вършите, вие ще влизате в рая. Бог каза на участващите в битката, че какво да искате да вършите, ще има рая за вас. Това не означаваше, че ще вършите грехове, че ще влизате в рая, но това означаваше, че те няма да вършат такива слабости и грехове и Бог ще напътства на тях към правия път. Расул Акрем Сусалам Хаса бин Сурака разилата рану каза, който стана мъченик в деня на битката Бадър, че той е в Джаннатул Фирдаус, в Фирдаус рая. Един друг последовател, Хазрат Абад бин Бишир, в битката Ямама той стана мъченик в 11 хиджри. То негото кратко име Абу Башар и беше той беше от племе Бану Ашар. Той имаше само една дъщеря и тя почина. Той е в Медина. Хазрат Мусаб бин Умер, Хазрат Саад бин Муаз и Хазрат Усайд бин Узайд преди тях той прие исляма, когато пророк саллаллаху прави събратия. Той стана брат Хазрат Абу Зефа бин Утба, неговия събратия Атабар бин Ашар в битката Бадър, Охад и във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи васалам. Той беше от онези последователи, на които пророк саллаллаху алейхи васалам изпрати да убиват на Кааб бин Ашраф. Това е случка Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб. От историята вземайки, то пише в книгата Хатмун Навир, че в битката Бадър как показва, че има омраза в сърцата на евреите, които живеят в Медина. Те евреите мислиха, че куфар по неверниците ще убиват на всичките мусулмани. Но мусулманите победаха тази битка и мусулманите имаха победа. И за такава Бог показал, че те имаха омраза, тези евреи имаха омраза. За Мирза Башир Ахмад Сахиб пише, уяс, че Бану Кенка, че те другите евреи не поправиха гледайки на тях и те имаха напредваха в измама. И Кааб бин Ашраф е една случка свързана с това нещо. Кааб беше еврей, той не беше еврей, той беше арабин. Негова баща Ашраф Бану Ламахан, той беше много голям човек. Той имаше връзка с Бану Назир и видвайки в Медина, стана техния приятел. И той толкова имаше власт, че племе Бану Назир голями Абу Рафи бин Назир даде своята дъщеря на него. От тази дъщеря Кааб и той стана повече голям от своя баща. И той толкова беше голям, че всичките евреи мислиха, че той е техния глава. Кааб беше много хубав човек и той беше поет и беше много богат. Винаги се събирайки на учените хора и той раздаваше пари на тях. Но като характер той беше много лош човек. И измама и лъжа, той беше много свършен в тези неща и правеше разногласия, правеше.
когато пророк саллалаху алейхи васалам приселил в Медина, тогава Кааб бин Ашраф, свързвайки с другите евреи, той също прави този договор с пророка саллалаху алейхи васалам, който беше между пророка саллалаху алейхи васалам и евреите за приятелство и за мира. Те правиха този договор, но вътре те имаха омраза в своите сърца. И Кааб с различните измамници, той срещу исляма и на основатели на исляма, той правеше измами. Пише, че Кааб той раздаваше много пари на главите на евреи, но след преселването пророка саллалаху алейхи васалам, когато те отидоха пари него да вземат пари, той също каза на тях, той говори за пророка саллалаху алейхи васалам чрез книгите на небесните книги, каза, че те казаха, че наистина той е същия пророк, за който пише в тогава Кааб много ядосваше и той посува на всичките и тези пари, които раздаваше на тях, той не им дал. Евреите, главите на тях, когато нямаха пари, те пак се върнаха пари Кааб и казаха, че ние не разбрахме правилно, пак мислихме, наистина Мухаммад саллаллаху алейхи васалам не е същия пророк, за който имаме обещания. Тогава Кааб много се радва и се радвайки той им дал много пари. Това беше омраза, който беше срещу исляма, но то може би хората имат омраза и враждебност срещу религия и нито може да обвиняваме на Кааб само за тази работа, че разказва, че той да бъде убит. Но какво стана? След това Кааб стана по-лош човек и той след битката Бадър той стана такъв човек, който много се ядосваше и много правеше разногласия. И в мусулманите станаха много лошо положение. Преди Бадър Кааб мислеше, че вярата на мусулманите е само за едно време и след битката те ще се върнат към религията на своите бащина. Когато в битката Бадър мусулманите победиха и много главите на неверниците бяха убити, тогава то стана, че тази нова религия ще победи на нас. И след битката Бадър той с всичките си усилия да бъде най-големия враг на исляма. Той така показва омраза на сърцето си, когато новина за победа на битката Бадър пристигна в Медина, той слушайки каза пред всичките хора, че той е лъжа, защото това не е възможно, че Мухаммад саллалаху алейхи васалам, че той да победи на толкова голяма войска на Курайшите и тези големите хора да бъдат убити. Ако това е истина, тогава аз по-хубаво е да стана мъртъв. И когато Кааб знае, че това е истина, че мусулманите са сега по-твърди, той не мисли, че така ще стане. И тогава той имаше повече омраза в своето сърце. И така той отиде към Мека и с поимите си той приготви на Курайшите да приготвят себе си срещу мусулманите да воюват. И техните гърди той е пълни срещу мусулманите. Когато те имаха като ток срещу мусулманите в своите сърца, тогава той ги събирайки до Каба и давайки чешифи на Каба и каза, че кълнете се, че докато няма да убивате на унищожите на исляма и основатели на исляма, докато вие няма да имате спокойствие. Така той прави всичко. Този лош човек, той отиде в другите племена и отивайки в един народ, в други народ,
той каза, че те да бъдат готови. И след това, идвайки в Медина, той така поеми пише, който срещу с много лош начин срещу жените на исляма, мусулманските жени. И така и той пише срещу жените на пророка саллалаху алейхи ва саллям. И така той прави разногласия и раздора в страна. Така той приготви да убиват на пророка саллалаху алейхи ва саллям. И той покани на пророка саллалаху алейхи ва саллям в своята къща. И той прави такава измама, че няколко млади евреи да убиват и тази новина излизна. И той не можа да прави това, докато пристигна това нещо до тук. И той унищожи своя договор и той приготви за битка и измами на хората и лъже срещу и приготви да убива на пророка. Това заради тази договор и обещание, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям прави, идвайки в Медина и между него и между другите живеещи хора в Медина, той беше една глава в Медина. Тогава той реши, че Кааб бин Ашраф заради своите работи трябва да бъде убит. И така той каза, че убивайте на него. И докато това заради неговите лоши работи, заради това, че беше положението на, че ако зовайки това да убиват на него, може би имаше да има битка срещу живеещите хора в Медина. И не знам, че колко хора ще бъдат убити. И пророка саллалаху алейхи ва саллям давайки всичките ятви, той не искаше да има такава битка. Той не искаше да има битка в живеещите хора в Медина. Той каза, че на Кааб да не убивате пред хората и смълчайки, и когато има възможност, убивате на него. Той дай на един много добър, той дава тази работа, Мухаммад бин Муслима, че какво е възможно, че глава Саад бин Муаз на племето Ос говори с него, че ако намълча и тогава трябва да извадя на Каба от неговата къща и да убивам на него някой мълчиво място. Пророка саллалаху алейхи ва саллям каза на него, добре. Мухаммад бин Муслима говори с Саад бин Муаз и Абу Найла и другите двама-трима сави отидоха заедно до къщата Кааб бин Ашраф и каза, че нашия глава Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям идва иска садка от нас. Ние нямаме пари, ако можеш да раздаваш няколко пари. И Кааб много се радва, че наистина, че вие ще изоставите на този човек, ще дойде този ден. Мухаммад отговори, че ние починяваме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и ние гледаме, че тази религия си стане. Ти разказвай, ще дадеш заем или не. Той каза, че раздавайте нещо. Мухаммад каза, че какво да дадем. Тогава този човек каза, че давайте своите жени. Мухаммад каза, че как е възможно, че ние да даваме на своите жени на теб. Той каза, че дайте синовете. Мухаммад каза, няма да стане така, че ние да дадем своите синове, че всички да говорят срещу нас. Ако ти ще бъде милост, тогава ние даваме своите оръжия на тебе. Кааб така се радва. Мухаммад бин Муслима през нощта, кога те вземайки тези оръжия, те вземаха, отидоха в къщата на Кааб и те говориха с него и вземаха на него на едно място. И вървайки така, вземайки на него, тези последователи те убиваха на него.
и така той падна. И Мухаммад Мусмана и другите последователи се върнаха и се пари пророка саллаллаху и съобщина, когато тази новина излизна и всичките мълчиха и евреи имаха много се ядосваха и сутрин и някои хора от главите на евреите дойдоха, че казаха нашата глава Кааб бин Ашраф е бил убит. Пророк саллаллаху слушайки каза на тях, че дали вие знаете, че Кааб какви лошития е вършил? И пророк саллаллаху каза как той чупи договора и той приготви хората за битката и отиде в различните племена. Тогава те мълчиха от страха. Тогава пророк саллаллаху каза, вие трябва в бъдещето да живеете с мира и да нямате омраза и враждебността. И с евреите те написаха един нов договор и мусулманите да живеят с мир и да имат спокойствие. Те отново правиха един договор. Пророк саллаллаху слушайки не каза, че мусулманите не убиваха на него. Но той каза, че той върши тези лошития. И този резултат, който трябва да имаше, той показа, че какво ще станеше с него. И евреите приемаха, че пророк саллаллаху казва истина. Затова те отново правиха обещание договор, че в бъдещето да няма такива случаи. И след това да има мир в бъдещето. Да не станете евреите и да нападат на мусулманите отново и да наказват. Ако евреите мислиха, че това не е правилно, Кааб бин Ашраф да бъде убит, тогава те няма да мълчат. Щяха да вземат пари от пророка саллаллаху. Те не казаха това нещо и мълчиха. Тези всички неща показват, че в закона в такава време това убиване на него беше правилно. Този раздор, който той разпространяваше, той беше по-голям от неговото убиване. И това е наказание за такъв лош човек. И в закона, в който беше в такава време, което наказание беше за него, и това беше наказание за него, това беше правилно по това време. Ако щеше да дадат наказание, както ние гледаме, и това показва положението на евреите, тогава никой не може да обвинява. Ако нямаше да има това наказание, тогава евреите могат да казват на пророка, че защо не дадохте наказание пред хората. Това показва, че това неговото убиване беше правилно и това беше наказание за него. Но пак трябва да стане ясно, че в нашето време терористите, групи от тези неща, те вземат неправилно тълкуват. И така и властите мислят, че такава убиване е правилно. Най-първо няма такава раздор, на който убиват, те не правят раздор. Там беше един такъв човек, беше самия на него, но казваха не неговото семейство или децата. Но тези хора убиват на децата, на жените и на невинните хора. И много хора стават ранни и невалидни. И в днешния закон това не е правилно. По това време това наказание беше правилно и това беше от държава дадено наказание за него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Асбад бин Башир, Бану Сулейм и Бану Лена изпрати да вземе садка. Асбад бин Башир
живееше там, беше 10 дни. Когато се върна там, Бану Мусталик, той отиде да вземе пари. Той също стана там 10 дни и след това се върна в Медина. В традиция пише, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям Абад бин Бишр, че той да бъде главен в битката Хунейн и така той беше наблюдател в другата битка за парите. Той беше от големите последователи. Айша разилата на каза, те трима човека от ансарите бяха такиви. Те са най-големите от ансарите. И те всички от племе Бану Абдул Ашар, Саад бин Мааз, Саад бин Мааз, Хазрат Усайд бин Хузайр, Хазрат Абад бин Бишр. Хазрат Абад бин Бишр пише от него, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям казвайки на ансар каза, че о групата на ансар, че вие сте моите братия, че вие сте моя това облекло, което е близо до моето тяло, и другите хора са като такъв черф, който е над тези това облекло. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, аз имам спокойствие, че няма да имам болка от вас никога. Абад бин Бишр в битката Ямама, той стана мъченик и беше 45 годишен. Айша разилата на каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той се молеше тахаджуд намаз в моята къща. Той слуша, че Абад бин Бишр се молеше в джамия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал Айша, дали това е Абад? Аз каза да. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о Бог, че бъди милостив с Абад. И така от Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям от неговите последователи двама хора, човека, в една пълна нощ отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, отидоха. Един Абад бин Бишр беше и другия, аз мисля, Хазрат Усайд бин Хузайр беше. И те имаха светлина в своите ръце. Когато те разделиха, с тях беше светлина един по един. Те да имат светлина, докато те пристигнаха до къщата си. В договора Худайбия той също участва. Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб пише за тълкуването, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с 1400 последователи, Зулкада 6 хиджри в началото, в деня той започва своето пътуване от Медина в понеделник. Хазрат Уме Салма беше с него и Нумайла бин Абдулла беше глава в Медина и глава за салат Уме бин Мактума. Когато вие пристигнете до мястото Зефа, Худайбия, който в пътя до Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че тук ще пристигаме и се молейки зухр намаз. Тези камели, които бяха 70 да колят за че каза на последователите, че Ихрам, който е облекло за хора, които правят хаджлик, и така пророк саллаллаху алейхи ва саллям също носи това облекло и да знае какво е положението на курешите, дали те ще измамят. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпратил Мусар бин Суфиян, който беше от племе Хазар, който живееха до Мека, изпрати на него и така вървеха бавно към Мека и пред тях Абад бин Бишр давай се хора, че вие да отидете попред. Когато след няколко дни пристигне до мястото Сфан, което е близо до Мека, и той съобщи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че курешите се много ядосват
и те ще ви спират някой от вас тях да показват. Те носиха дрехите на лъвове и те са приготвиха себе си за битка, че курешите изпратиха няколко младите хора, войници. В Халид бин Валид, той не беше мусулманин, изпратиха на него. Тези войници те пристигнаха до мусулманите и Икрима бин Абу Джахл също беше в тях. Тези новини съобщиха на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, слушайки тази новина, да няма битка, каза на последователите, изоставяйки този път и вървейки дясно да напредваме, и мусулманите от много трудния пътя, отивайки до море, и там пристигнаха до мястото Худайбия. И Бад бин Башир беше от тези хора, който беше глава на тези войници, да вземат информация. И той беше много добър човек и пророка също поваваше в него. Пророка винаги в него. Бад бин Башир в бейт, който бейт Ризван, той също участва в тях. В битка за Атур река пише, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям една нощ пристигна на едно място. Там вятър беше много силен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше на едно високо място. Каза, че кой ще защитава тази нощ на нас тогава? Бад бин Бишр разилла таланху и Амар бин Ясир станаха и казаха, че ние ще защитаваме на всичките. Тогава двама те седнаха на това място. Тогава Бад бин Бишр каза на Амар бин Ясир, че сега аз ще се събудя и ти отивай, и че тогава в другата част на нощта ти ще събудиш. Амар бин Ясир така заспал и Бад бин Бишр се моли. В това място пророка саллаллаху алейхи ва саллям заради техните жени, които то нямаше един мъж там, тя беше щеше с него, но когато се върна, че неговата жена мусулманите планиха пренеси, то е кълна, че той няма да има спокойствие, докато няма да дадам вреда на пророка саллаллаху алейхи ва саллям или да убивам на неговите последователи. Така идвайки, той приближава до тази долина, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям живееше. Когато той гледа, че Абад бин Бишр е там, стои, той каза, че той защитава на другите. Той вземе своето оръжие, хвърли оръжието и това влиза в тялото на Бад бин Бишр. Бад бин Бишр се молеше. Той извадейки това оръжие, хвърли и се моли. Той хвърли пак другото оръжие, това пак, когато той хвърли третото оръжие, тогава Бад бин Бишр неговото много кръв излезе. Той свърши своята молитва и Амар бин Ясир, когато се събуди и гледа, че Бад бин Бишр е много ранен, той каза, защо не се събуди преди? Той каза, аз се молих и се рецитирах сура Кахф, не исках да свърша своята молитва така. Това беше положението техните молитви. Абу Саид Худри разилата анху каза, че аз на Бад бин Бишр сруших от него, че Абу Саид през нощта гледах, че небето е отворено за мен и пак е затворено за мен. Той каза, че иншалла, че аз ще стана мъченик. Аз каза, кълня се в името на Бога, че ти гледаш добрина. Абу Саид Худри каза, че в битката Ямама аз гледах, че Хазрат Бад бин Бишр, той казваше на ансарите, че елате с оръжията си, и тогава че той каза, че разделяте от тази битка. И Бад бин беше най-напред, Абу Даджана и Ураб бин Малик бяха. Те отидоха в мястото и там те воюваха
с много добър начин Истабад стана мъченик. Аз гледах толкова рани в негото лице, че само от няколко знаци можахме да разбираме, че това е Абад бин Бишр. Хазрат Савад разияллаху та'ала анху, Савад бин Газия, той също беше ансари. За него писаха, че Савад бин Газия, той беше племе Ади бин Наджар. В битката Бадър, Ухуд и другите битки той участва. Халид бин Хазам Мухзуми той взе пленник на него. Традиция беше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той да отиде в Хайбер да вземе пари и той докара там много хубави форми. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе, че той взе от него, купи от него форми от него, раздавайки повече пари, той купи тези форми от него. Мирза Башир Ахмед Сахиб в книгата си пише, че за Сафад беше много късметлив човек и много обичаше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И пише, че в Рамазан 2 хиджри беше 17 ден и деня на петък и 623 исви беше. Той се събудайки се моли и пред хора той пред Бога си той прави сажде. И след това пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза едно хутбе за джихад и той поправи линиите на мусулмани за битка. Един последовател Савад нами, той беше по-напред от линията. Той каза със оръжията си, че случайно това оръжие удари на негото на гърдите. Той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Бог ви изпрати за справедливостта. Това е много хубава случка. Той беше, че пророка съвсем поправеше линиите и този оръжие се удари на неговото гърди. Той каза, че пророка Бог ви изпратил като справедлив. Вие несправедливо ударихте се. И аз ще вземам отмъщение. Всичките последователи очудваха, че този човек Савад какво казва. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Савад, че вие може да ударите на мен обратно. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе своята тяло от своите гърди и така Савад саллаллаху алейхи ва саллям взе неговото тяло и започна да целува неговите гърди. Тогава плачейки Савад каза, че моя пророк, сега враговете са пред нас. Не знам дали ще бъда жив след тази битка. И мислих, че преди да стана мъченик, да обичам на вас и да целувам на вас вашето тяло. Така пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за неговата добрина. И тези последователи как обичаха на своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Това е такава случка, но това е в началото. Всеки момент те гледаха, че в такава положение, състояние да имат възможността и да обичаме на своя пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, да показваме своя обич към него, но също и че да приближаваме и да вземаме бъркат от неговата близост на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Нека Бог да увеличава техните светли звезди, тяхното място в рая, даде възможността ние да разбираме техните добрини и морала. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.